السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में बहुत सी बातें, बहुत से लोग някои хора се шегуваш и казват лошо на другите, и така има кафки и разногласия и проблеми. Понякога така говорят в съборите, което няма полза. Само един говори и другия отговаря, и такива има нещата. И такива неща се оказват с другите, наряват сърцата на другите, и понякога така казват, от който няма полза. Само така харчат времето. Лъгв думата, то означава, че безсмислено извършване нещо или безсмислено казване нещо, като неграмотни и лъжливи хора казват такива неща. В Корана Аллах казва вярващи да не казват такива неща и да вършат такива неща, които са лъгв. Втория халиф Муслим Мауд разилата рано, обяснявайки, дава един пример от обещания Масия алейхиссалату вассалам, който той казваше: Вайза марру бил равге марру кирама. То е един начин на вярващ, знак на вярващ, когато той гледа някой грях, тогава той се минава оттам, но то е със съжаление. Там има пример за жените, че жената повече такива неща казва, и в нашето време мъжете също вършат такава работа, че безсмислено говорят, че тези дрехи отколко купувахте, тези бижути откъде взехте, те са материалните неща, в които няма полза. И понякога и другите жени, които сядат там, те не мислят добро за това, докато не се познават историята на тези неща, те нямат спокойствие. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва, че една жена прави един пръстен и никой даде внимание на този пръстен.
най-накрая тия изгари своя дом, къщата си. Хората питали, че дали има нещо спасено от огън. Тя каза, че освен този пръстен няма нищо. Една жена пита, че о сестра, тя кога си взела този пръстен? Той е много красив. Тя отговорила, че ако това щеше да питаш на мен преди това, няма да се изгаря своя дом със своите ръце. Тези неща има и при жените, и също има при мъжете. Така те говорят. След асаламу алейкум казват, поздрав казват, че от къде си дошъл, от къде ще отиваш, колко има заплатата и какво има в тези неща. И той дава пример на англичаните, че не става така. Те да питат на един на друг, че ти къде работиш, колко си учил, колко е заплатата. Те никога дават такива въпроси. Лъгав не е само това, което вреди на другите, но всичките непозволени неща са лъгав. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място, обяснявайки това, казва, че такава работа да върши, че няма файда от това, полза от това и няма вреда от това. Това е лъгав. За вярващите това е условието, че той е така да говори, че да има полза от това и да пази от лъгвият, непозволените неща. Но когато гледаме ние, че много хора така говорят помежду си, безсмислено, и има и другите много хубави примери на различните места. Обещания Масия алейхиссалату вассалам ни е казал, който Муслим Мауд разилатала обяснява на нас. Аз се представя пред вас. Той каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам казал един вец, че един много нисък човек отиде в Лахор, който вдигаше и мръсотия на хората. Той гледа, че има много шум в града. Всичките мъже, мусулмански мъже и жени плачат. Той питал, че какво стана. Те казаха, че Махараджа Ранджит Синг е мъртъв. Муслимът каза, тогава владетел беше Махараджа Ранджит Синг. Тези раджи, няма съмнение, че много пъти слушаха обещания Масия алейхиссалату вассалам. По времето на Махараджа Ранджит Синг беше спокойствие и мир, и той измахнал много мръсоти от хората. Тези жестоки, които сикхите вършили с мусулманите, те са от другите времена, когато държавата беше разделена в малките части и беше много раздор в света. Махараджа Ранджит Синг винаги опитваше да има мир и много беше добър с мусулманите. Той обяснява, че неговите министри също бяха мусулмани. Баща на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той също един генерал беше, неговия генерал. Гледайки на този мир, който беше в страната, и съпомняйка ви това раздор, който беше преди него, хората плакали за него. Този човек питал, защо хората плачат. Някой каза, че Махараджа Ранджит Синг е мъртъв. Той много се учител и каза, че защо хората плачат, че той е мъртъв. Моя баща беше, ако е мъртъв, тогава какво е Махараджа Ранджит Синг? Този, разказвайки този виц, Масия Мауд алейхиссалату вассалам каза, че човек,
който принадлежи на някой, то е много важно за него. Този чура, който беше нисък човек, при него неговата баща беше много велик, но Махараджа Ранджит Синг беше много велик за другите хора. И той не мислеше, че какво е мир за света. Това нищожно беше при него. Затова той мислеше, че за уважението, ако нещо беше, това беше моя баща. Ако той е мъртъв, тогава какво означава Махараджа Ранджит Синг? Ако той е мъртъв, няма нищо. Хората, които нещата, които принадлежат на тях, за тях, които за малки са неща, но те са важни до тях. Но ако има други много важни неща, те изоставят тези неща. Ако едно дете ще вземе много велико нещо, няма означава за него това нещо. Един вярващ, ако своята работа и отношение с другите, за помагане на другите, той трябва да има уважение и важността в това. Ако няма това нещо за него, и където живее той, където обществото, трябва да хора воюват на него. Всеки човек има своя работа, околността и в околността си за познаване на Ахмади. Ако той не е добре, тогава няма има полза от това. И когато той е добър, тогава това ще има полза за джамата. И така ще отварят вратите на проповед. И ако такъв Ахмади има, тогава хората ще знаят, че какво е истината на исляма. И за мир и спокойствие в света, в това време, е истинското учението на исляма. За това света, че не знаят, няма знание, да имаме това знание, че всеки трябва да опитва от нас. Някои хора, давайки малка ятва, мислят, че ние много вършихме. И има и такива, че освен ятва, те мислят, че те много ятват. Или казват на другите така. За такива хора, обещания Масия алейхиссалату вассалам разказал една случка, че един човек поканил на един другия човек. И колкото усилие той имаше, той готви храна. И когато гост се върнеше, той каза, че жена ми беше много болна и опитвах да служа на вас, може би вие да прощавате. Тогава гост каза, че аз мисля, че защо ти казваш това? Ти искаш аз да хваля на теб и да казвам, че много си добър. И това мислеше гост, но гостоприемник каза, че да не мислиш така, че аз върших добрина с теб. Гостоприемник каза, че не иска да мисля така. Аз срамувам, че както трябваше да служа на теб, не служих. Ако вие вършихте някаква добрина, аз ще бъда благодарен на вас. Тогава гост каза, какво да казваш? Аз мисля какво има в сърцето ти. И така те знаят какво има в сърцата. Но трябва да помниш. Гост каза, трябва да помниш. Ти само си дал на мен храна. Аз върших много добрина на теб. Виж в стаята си, където аз седнах, тук има хиляди много скъпо ценни неща. Когато ти сервираше храна, ако исках, аз мога да изпаля тези неща всичките. Ти я казвай.
че всичко трябваше тогава да изгари, ако ще изгарят тези неща, но аз не върших така. Този гост каза, това не е добрина на мен към теб. Слушайки гостоприемник каза, че да, наистина той е много голям добър и благодарен съм на теб, че ти не си изгарил моя дом. Виж, такива хора има, че той не беше благодарен на гостоприемлив. Той каза, че аз върших добрина с него. Затова един вярващ трябва да бъде благодарен на онзи човек, който върши добрина с него, а не да не стане неблагодарен. И така и Муслим Мауд разилата рано, Хазрат Муслим Мауд разилата рано, тълкувайки каза и дава един пример, който разказваше за Мусим Мауд алейхиссалату вассалам. Той каза, че обещания Мусим алейхиссалату вассалам казал, беше един цар, който беше свързан с един набожен човек, и другия казваше на своя министър да се срещне с моя набожен човек. Един ден, когато цар отиде при министър също отиде с него, тогава този набожен човек каза на царе, много добре да служиш на религията, че този цар е служил на религията. Акбар Бадшах каза, че той е служил на религията. Тогава министър каза, че вижте, че какъв набожен човек е той. Той беше преди исляма, че той не е само набожен човек, че той е много голям историк има. И така царе започна да мрази на този набожен човек, че трябва да знае, човек трябва да знае знанието. Ако той не познава историята, тогава той не може да казва истината. И така има унижение за него. И така да знае какви има условия за един събор. И има събор и един много велик човек да отиде там. И така там той да лежи в събор. И така хората няма да уважават на него. Това е много важно, че какъв има събор, министър, мисионер или мураби трябва да знае, че когато отива в такъв събор, всеки мисионер трябва да знае география, математик, условия за говорене, условия за съборите. Той трябва да знае тези неща, че в такъв събор какви условия има, и това не е трудно. Само след малко труд той може да знае. И затова ние трябва да знаем историята. И сега нашите хората питат нашите мисионери за това време, какво се случи в светата. Понякога те не четат вестник, затова те не знаят и не слушат новините, така те не знаят. Или те не отиват дълбоко за едно нещо. Тогава материалните хора, те не ги харесват. И някои хора пишат така и обвиняват. За това да знаем какво има в нашето време. И когато отиваме в събор, трябва да знаем, че какви условия има за този събор. Обещания Мусия алейхиссалату вассалам е дал един пример, казвайки, че един човек имаше двама синове. Той раздели своя имот на двама. Малкият син отиде в далечното място. Там той харчи всичките пари
И така той работил при един човек. И така той мислил, че моя баща дава храна на много работници. Аз тук градувам и трябва да се върна при него и да казвам, че аз да ми вземе като работник при него. Той се върна при баща и баща много се радва, когато срещна с него. И казва на хората да колете много голямо агне, ние да ядем. И другия син, когато се върна, който работеше и имаше много хубав бизнес, че той се върна и харчи всичките пари. И толкова голямо гостоприемство има за него. И той каза, че аз толкова време служа на теб и винаги подчинявах на теб и ти не си дал пари на мен. И аз да отивам с приятелите си. Но когато това син се върна, който харчи твоите всичките пари, и така ти коли едно агне за него, баща каза, ти винаги си при мен. Каквото аз имам, то е за теб. И за твоя брат съм толкова щастлив, той беше мъртъв. Сега той е жив. Той беше сгубен, сега го намерих. И човек, който върши някой грех, и когато той се връща при Аллах и се навежда при Бога и казва, че той е вършил грехове, и казвайки така той иска прошка, тогава Бог приема неговата прошка и става милост с него. И така един вярващ, гледайки атрибутите на Бога, той трябва да върши такива неща. Където ще гледате такива неща, че вашите братия, които вършиха грехове, и ако те искат да търсят прошка, тогава трябва да ги прощавате и да се молите за тях, които не искат прошка, че нека Бог да прощава на тях и на нас и да бъде с нас. Работата на човека винаги и делата на човека трябва да бъдат винаги сигурни. Обещания Масих алейхиссалату вассалам е казал, един цар ял нещо и когато идваше в събор, той каза, че много е хубаво това зеленчук. И той каза, че този един човек каза, че неговата глава е така, че някой набожен човек е взел шапката и неговото, когато той виси на дървото, че така е както един принц люлее на дървото. И така той хвали на то зеленчук. И след някой е ял това зеленчук, което беше много топло. Един ден раджа каза, че това зеленчук не е добре. И така той същия министър каза, вижте той е черен зеленчук. И той е много, че така той е на дървото, както някой е обесил на него на дървото. И на всеки човек неща има добрини и слабости. И така той говори за всичките слабости на това зеленчук. И някой каза, че какво е това? Той каза, че вечера ти хвалеше на този зеленчук, днес ти не хвалиш. Тогава той каза, че аз съм работник на раджа Саре,
а не на това зеленчук. В нашето време при мусулманите това ние гледаме. И гледайки на тях, трябва да вземем урок за работата, за морала. Трябваше това най-хубавия морал да има при мусулманите, но за моралите най-ниското място има за такива хора. Тези хора, при тях няма морал. Те хвалят на другите и където гледат, че те ще вземат нещо, те хвалят на тях. Дали са лидерите или обикновените хора. За истината е важно това, че гледайки истината, тогава да говорят. Една друга случка искам да ви разказвам, че то е с връзка с Бога. Връзка с Бога и наистина решава всичките проблеми. И това отношение, това човек може да увеличава с, когато е богобоязлив. И ние Ахмадите, които претендираме и вярвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам, че ние с истинското учение на исляма ще прекарваме нашия живот. За прекарваме своя живот ние с всякакви начини трябва да имаме връзка с Бога. Нашия успех да няма връзка с материалните неща. Ако ние се боим от Бога, ако ще станем богобоязливи, тогава ние ще имаме истински успех. И когато ще има това нещо, тогава ангелите на Бога ще помагат на нас. Затова всеки от нас трябва да мисли, че как той да стане богобоязлив и да опитва да има неговото отношение, връзка с Бога. Когато един материален човек има полза с него, когато има отношение с него, тогава връзка с Бога има полза от хиляди и милиони пари повече за него. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам е разказал една случка, един човек, когато той искал да пътува, той дал някои пари на някой съдия. След много време, когато се върна и иска своите пари, тогава това съдия отказва. И той каза, че какви пари и какви неща. И кога си дал пари на мен? Той не взел, че той не е написан на него. Тогава съдия каза, че ако си дал пари на мен, дай и някой свидетел. Той много пъти повтори. Той каза, че не, аз не взех никога пари, не съм взел от теб. Най-накрая той отиде при Саре. Тогава Саре каза, че не мога да помогна на теб, и защото ти нямаш свидетели. Но само един начин има, че ако ти си истински, тогава ще има полза за теб. Че този ден ще излиза, тогава това съдия ще бъде с мен, когато ти да станеш при него. И когато ще пристигна при теб, ще говоря с теб като приятелите. Ти не си дошъл при мен
че от това време ти не се срещна с мен и ти трябва да казваш на мен, че имам няколко проблеми, затова не дойдох при вас. На същия ден той стана до съдия и Сария дойде. Сария започна да говори с него, че ти отиде много отдавна не се срещна с теб. Сария каза, че кога се върна, тогава ти не се, защо не срещна с мен? Той каза, че имам много проблеми, дадох пари на някои хора, търся сега. Сария каза, че трябва да се срещне с мен. Когато Сария отиде, тогава съдия каза на онзи човек, трябва да слуша и на мен. Ти дойдох и казваше за своите пари. Аз съм много стар и не помня всичките неща. Но сега помня. И той каза всичките неща. Кази каза, че съдия каза, че такива пари бяха и така бяха и той се върна на този човек неговите пари. Разказвайки това нещо, обичайният Месия алейхиссалату вассалам, какво е враждебността на света? Най-големите генерали, че човек може да вреди с сабия и другите оръжия, но всичките неща са принадлежат на нашия Бог. Ако той казва да не стане това, тогава кой може да върши това? Затова винаги човек да обича на своя Бог с страх или да воюва, няма да стане това. Истинското развитие има, че дава себе си, да дава себе си в ръцете на Бога. Тогава ще има им успех. Един какъв е пример за един истинския вярващ? Обещания Месия алейхиссалату вассалам, давайки пример на един истинския вярващ, даваше пример като един истинския приятел. Той казваше, един богат човек беше. Неговите деца бяха приятели с лошите приятели. Той каза, че те не са истинските приятели. Само алчността те идват при вас. Нито един ще помага на вас. От този неговия син каза, че о моя баща, че мисля, че ти в своя живот нямаш истинския приятел. Затова ти мислиш за моите приятели така. Моите приятели не са така. Те са много добри. Те могат да жертват своя живот за мен. Тогава баща каза, че да имаме истинските приятели, това е много трудно. В целия живот само един истинския приятел имах. Но неговия син така казваше, след малко време той искал пари от баща. Това баща каза, че нямам пари за теб и отивай пари своите приятели, аз нямам пари. И бащата искаше той да знае за своите истинските приятели. Когато той отказва да дава пари на своя син и така той излиза в своя дом, и неговите приятели не дойдоха при него. И най-накрая той отиде при своите приятели и в техните къщи, при кого той отиваше, той всичките отказваха да се срещна с него. Или казваха, че те са болни, или нямат в къщите. И целия ден той търсеше своите приятели и никой не помага на него. До вечера той се върна при баща си и баща пита, къде са твоите приятели? Той каза, всичките са неистински приятели. Тогава баща каза, че те не са добри приятели. То е много добре стана, че сега имаш опит. Сега ще ти казвам, че какви са приятели. Тогава негова баща, вземайки своя син, отиде при един приятел, който работеше някъде. Когато пристигна на вратата, той тропи на вратата и никой не дошъл да отвори врата. Тогава момчето мислеше различни неща. Той каза на баща, че мисля, че вашия приятел също е като моите приятели. Той каза, изчакай малко.
След малко време той отвори вратата. Излиза, той имаше сабия и имаше пари в своите ръце. И на другата ръка имаше ръката на жена си. Той каза, че сега казвайте, извинявайте се, че не бързо излязох. Защото когато вие тропахте на врата, мислех, че има важно нещо, че вие сами дойдохте. Иначе вие може да изпратите някой работник. И мислех, че може би има проблем. Имах три неща. Сабия, пари, който се събрах парите от една година, и моята жена. Че може би има проблем на вашата жена. И закъснях за това, че тези пари бяха на някъде и ги търсих. И той каза, че ако такъв проблем има, че мога да давам моя живот, аз съм готов. Ако се нуждаеш от моя живот, съм готов да помагам теб. И мислих, че вие сте много богат. Може би има такъв проблем, че сега нямате пари и се нуждаете от пари. Затова и взех своите пари за вас. И мислих, че може би някой болен в вашата къща. И затова взех жена си, че тя да помага на вашата жена. Тогава той каза, аз не искам нищо от теб. И нямам никакви проблеми сега. Само исках да дам един пример на моя син. Обещание Масия алейхи салату ва салам е казал, това е истинското приятелство. И трябва да има повече силна връзка, такава приятелство с Бога. И той винаги да бъде готов да дава своя живот, пари и скъпи ценните свои неща на Бога. Ако така той стане, ако той с истинското сърце ще върши жертви, тогава Аллах ще помага на нас. И ние вземаме полза от неговите награди дено и нощно. И всичките неща са създадени от него и ние ги използваме. И какви права имате, не имаме, че ние да вземаме полза от тези неща. Но понякога, когато става нещо против нашето желание, хората говорят против Бога. Трябва да има търпение. И когато има трудности, когато има хубави времена, да винаги да бъдем благодарни на Бога. И онези хора, които не се молят, трябва да гледат себе си. И онези хора, които не правят своята религия над материалните неща, трябва да гледат себе си. Онези хора, които дойдоха тук заради Ахмадия джамаат, но идвайки тук, те забравят, че заради Ахмадия джамаат те имат тези благи неща и те имат гражданство тук заради Ахмадия джамаат. И много неща те получиха заради джамаата. Но те трябва да вършат добрини, но те забравят и започват да обвиняват на джамаата. Тези не са истинските хора. Истинското приятелство е това, че когато има проблеми и когато има добро време, във всякакви времена той трябва да помага и да бъде готов за Бога. Винаги ставайки до вратата, неговата врата, той да бъде готов да жертва пророците и за хората на Бога. И как те бяха истинските приятели им за това за Муслим Ауд разилата рана. Той е дал много добър пример, че където има обичта, там те хора не извикат и свидетели. Там човек първо казва, че той е готов и подчинява. Това е състоянието на пророците. Когато идва думите, идват откровението Бога, те не изпитат на Бога. Когато слушат думите на Бога, те не казват, о нашия Бог, ти подиграваш с нас.
къде какво голяма работа даваш на мен? Те казват, отговарят, че ние сме готови да вършим твоята работа. И след това те мислят как да вършат тази работа. Това е вършил пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и така е извършил обещания Масия алейхи салату ва салам. Бог каза, ставай и да напътствай на хората към правия път. И те ставайки, и след това те мислили, че как ще вършим нашата работа. Преди 50 години и сега време мина 125 години минаха сега. 126 или до 27 години минаха. Втория халиф каза, че преди 50 години, че това нещо, което трябваше да стане светлина за светата, този нощ, първия ден и първата нощ, и когато да гледаме това време, нашите сърца ще гледат, се радват с друг начин. Колко хора има от нас, че защо получихме тази награда? И радост, онези хора, които правили бед, те защо се радваха? И след каква нощ те получавали този успех? Много хора чакали за обещания Масия алейхи салату ва салам. Те, които вярват в него, те мислят, че този успех, деня на успех и нощта на успех, те получили от един човек, който сам стана пред хората и той нямаше сили. И на него Бог каза, че ставай и да напътствай на хората към правът. И той каза, да, аз съм готов. Той е приятелство с Бога и обичта към Бога, на който Бог е приел. И със своите благословия помогна на него. Плачене и смеене. Бог не плаче, не се смее, но в разговора тези неща идват. Един последовател, когато е приел своя гост с много добър начин, това Бог усмихна на него. Ако щеше Бог да усмихне, когато Бог каза на обещания Масия алейхи салату ва салам, аз така казвам, наставай да върши тази работа, и той стана. И той не мисли, че тази работа дали ще върша или не. Тогава, ако Бог гледаше, че ако Бог щеше да плаче, може би той щеше да плаче. И ако Бог щеше да усмихва, това щеше да усмихва. Заради този обич, който един самия човек е показал своя Бог. Но това стана, който това е истинското приятелство с Бога, който помага в светския живот. Както ви разказах за двама приятели, един беше богат и един беден. В светския живот е много хубав пример, преди ви разказах. И гледайки състоянието на тези приятели, той не може да стане така, да не разказва за тях. И това приятелство, което показва един пророк за своя Бог, там на всяка стъпка има проблеми, на всяка стъпка има жертви, и на всяка стъпка има и много изпитания. Но отговор на пророците е такъв, че както един беден човек каза на своя богат приятели, че ако ние ще гледаме тези неща и мислейки ще гледаме, това един богат човек, беден човек може да казваме, че той как може да помага на него. Той богат имаше много работници, той имаше много пари. Този беден как може се да помага на своя богат приятел?
и неговите много бяха служители, които пазиха на него, но с обичта и любовта това беден приятел не каза, че моя сабия как помага на него, моите пари как помагат на него и моя жена как помага на него. Той само мисли, те каквото имам аз трябва да помагам на моя приятел. И когато такъв обич има, тогава човек не мисли от разума си. И тогава разум обичта отказва от разума. Обичта идва напред. Както едно голямо патица напада на малките деца на кокошката, тогава кокошката пази своите малки деца. И хората не мислят това истината, но истина това, че обичта е най-скъпоценно от всичките разумни неща. И може човек да жертвува заради обичта си. Истинското нещо, което идва от любовта, обичтата, трябва да мислим, че истинския разум също идва там, където има истински обич. Пророк, Бог, който е дава уважение. Бог, който може да прави на цар или на някой беден. Бог, който дава власт и може да взема власт. Който раздава парите и може да взема всичките пари. Бог, който е Богът на небесата и на земята. Той казва, че един слаб и много слаб човек, когато един слаб човек казва, помагай, той казва на този човек, помагай на мен. И тогава този слаб човек и беден човек казва, не мисля от своя разум. Той не казва, че дали ти искаш помощ, о моя Бог, ти искаш помощ от мен. Ти си владетел на световете. Аз съм беден и слаб. Аз как мога да помогна? Той не казва това. Но той със своите слабости става и казва, аз съм пред теб. Аз съм пред теб. Кой може да мисли какво има в сърцето по това време, в сърцето на този пророк? Само онзи човек, който има част от това нещо, от този обич и любов. Той каза, че по това време, преди 126 години, пак Бог каза в Кадиян, че където беше един самия човек, той каза на него, че аз искам това помощ, че хората не познават на мен, хората не уважават на мен. Бог каза, никой не съпоминава на мен, никой помага на мен. О, моя човек, ставай и помагай на мен. И тогава той не мисли, че кой казва и кой слушател. Той не отговори, че който дава това помощ, иска помощ от мен, той е Бог. Той имаше огън за обичта към Бога в своето сърце. И той в своя обич, той става и казва, о, моя Бог, аз съм дошъл. Аз ще върша тази работа. О, мой Бог, аз ще проповядвам за това. Аз ще пазя религията. И днес ние, който ние обичаме на нашия Бог и разпространяваме съобщението на Бога в света и вярваме в този човек. И днес ние на най-скъпия пророк на пророк саллалаху алейхи ва саллям Бога и правейки бейт на неговата слуга, обещания Месия алейхи салату ва салам, ако ние мислим, че с идването на обещания Месия алейхи салату ва салам избъдна неговото обещание и избъдва предсказанието на пророк саллалаху алейхи ва саллям, и исляма е в крайното си време. Сега чрез обещания Месия алейхи салату ва салам се разпространява в света. Ако ние и правихме бейт с него, че ние ще помагаме на вашата работа, и тогава ние също с всичките си усилия, каквито ние имаме, дали са малки или много,
подчинявайки на неговите думи да напредваме и с неговия Масия, с Бога и неговия пророк и с неговия обещания Масия алейхи салам, да изпълняваме своите обещания и да се молим и да бъдем винаги да ятвуваме. И както един беден приятел беше готов за богат приятеля, нека Бог да ни даде възможността да правим така, да вършим така. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله